помолим. Господи, Саваот, Боже Израилев, който изцеляваш всяка болест и немощ, милостно погледни на Твоите раби, потърси, издери от тях всички действия на дявола, забрани на нечистите духове и очисти творението на Твоите ръце, като употребиш силното си действие, скоро смажи сатаната скоро по техните нозе и им дай да побеждават над него и над нечистите му духове, да получавайки от Тебе милост, да се удостоят с безсмъртните и небесни Твои тайни и слава да отправят на Тебе, Отца, Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Ако всички вие, които сте тук в храма, имате желание да се помолите за Мария и за Илиян, слушайте молитвите, защото това, което чете свещеника, това са вашите молитви. Защото силата на молитвата е заради този, който обича тези, които стоят тук. Така че това, което чета аз, това са молитви от вас. Паричките, които слагате в храма, те са израз на това, че както човек дава пари за нещо, за да получи, така ние молим Бога. Както парите купуваме нещо от магазина, така Бог да им даде духовни дари. Така че всяко нещо има смисъл. Нека да се помолиме сега. Събрали сме се за половин час да помълчиме, да се помолиме за Мария и за Илиян.